Завършващата мазилка е декоративният елемент за оформление на всяка фасада и предлага оптимална защита от климатичните влияния. Рьофикс предлага широка гама квалитетни завършващи покрития в най-различни зърнометрии и съгласно всички желани цветове. При пастьозните завършващи мазилки най-напред се полага хастарна мазилка. Тя по правило трябва да съхне около 12 часа. Пастьозната финишна мазилка се полага с чиста, неръждаема стоманена маламашка. Тя се нанася на дебелина, колкото големината на зърно, равномерно, без да се образуват гнезда и без да се пропуска. Желаната структура, драскана или влачена, се получава с подходящо пластмасово или стоманено ренде. Редовното почистване на структуриращия инструмент е много важно. Минерални варо-циментови завършващи мазилки не изискват грундиране на армиращия хорусан. Те също се нанасят с големината на зърно и накрая се структурират с стиропорена или пластмасова пердашка. Фините мазилки принципно се полагат двуслойно. Първият слой рязко се изтегля. Преди втория слой, предишният трябва леко да е стегнал. Накрая се постига желаната релефна структура с подходяща дунапренена или пластмасова маламашка. Дебелослойни завършващи мазилки, така наречените кратст-пуцт, драскани мазилки, се използват само върху среднослойни, награпени армиращи системи. Рьофикс е разработил концепция за класическа технология за драскани мазилки и е създал едно практично, многофункционално завършващо декоративно покритие. Среднослойната каменна мазилка Rheofix 773 е минерална мазилка на варо-циментова основа, която не се маже. Замърсяването на въздуха и климатичните условия силно влияят върху фасадите. За разлика от тънкослойните и филмообразуващи мазилкови системи, които са силно водоотблъскващи, въздухът през нощта при тези среднослойни каменни мазилки кондензира не на повърхността, а в големия обем пори на тази минерална мазилкова система. Така тази минерална завършваща мазилка влияе хигроактив и предотвратява нападение от алги и гъби. Каменната мазилка се полага двуслойно. Първият слой се нанася с дебелина, колкото големината на зърно. При това не трябва да се изтегля рязко. Вторият слой се полага след като изсъхне първия, в най-добрия случай на следващия ден. Най-рационално продуктът се обработва с машина за фини мазилки, като се нанася покривно. Накрая каменната мазилка с назъбена маламашка Rheofix R16 отдолу нагоре се разресва и след това с гладката страна се заглажда. Мокро в мокро се нанася с назъбената страна в една и съща посока, без да се отнема материал. След достатъчно съхнене, повърхността предварително се надрасква с рендето Rheofix Schleif Wunder, тип средна големина. Времето за надраскване е правилно избрано, когато мазилката не залепва повече по инструмента. Накрая прясно надрасканата повърхност с една мека метла се помита, докато се изчисти, и ако се налага, още веднъж се драска.
Завършващата мазилка Келенвурф, едра мазилка, е подобна на Кратстпуц, само че се използва при среднослойни армиращи системи. След изсъхване на армировката се нанася на дебелина около 1 мм подходящо системно лепило. По метода мокро в мокро се нахвърля мазилката Келенвурф, едра мазилка, с помощта на мистрия. Нанася се отгоре надолу, без да се образуват гнезда. Техниката на грубата мазилка е решаваща за структурирането. Съседни площи се измазват по метода мокро в мокро, без прекъсване. При минералните завършващи мазилки се препоръчва покривна боя двуслойно, за да се подобрят водоотблъскващите свойства, резистентността срещу атмосферните влияния и околната среда и за изравняване на цвета.